Pitbull Energy Drink. Разкъсай оковите. Бъди различен. Последвайте звездите на телевизия Планета в Инстаграм. Последвайте звездите на телевизия Планета в Инстаграм. Официален профил Планета Official TV. Официален профил Планета Official TV. Много се радвам, че певицата Емануела вече има собствен канал в YouTube. Той се казва Емануела Планета Official. И освен нейните песни, може да видите и част от нейния живот и много неща, които тя ви е подготвила, за да гледате с интерес. Ивелина Христова, доказан феномен, очаква вашите въпроси. Изпрати SMS на 18 1801 с текст ИВ01, твоите имена, години и въпрос. Пример, ИВ01, Вяра Ангелова, 25 ще имам ли скоро? Попитай Ивелина Христова за въпроси, които те вълнуват с SMS на 18 1801 и ще получиш правилната насока чрез нейния отговор. Тя е готова да помага. Гръбни новата Дерби кола. Без консерванти, без аспартам, с по-добър вкус. Естествено от Дерби, заледена с настроение.